Аз влизам вътре, заключвам те, оставаш отвън. Няма да ти помогна за домашните, ако си мислиш, че ще помогна, лъжиш се. Ама трябва. Ще го пратя този клип на баба и ще получа разрив на сърцето. Северна България. На Търговище, на 350 км. Слизай долу, надолу, надолу. Аз съм била също. Не знам, просто защото да се преобръща като гледа. Аз съм претръпнала вече. Хайде, слизай. Да, бе, ти си най-голямата. Тя е голяма. Ти си бебенче. Вика, мамо, че си била бебен. Ти бебен ли си, мамо? Ела и ти се покатеря до края, си си голяма. Бебен това че ти да конче. Хитро бебенце. Тайна, надея, мам, надея, раничка. Сега да... Ми вземи си го. Дея се опиш. Так му ще слезеш тук на. Така и леко. Тъпно се вижда. Имаш конче. Конче, как си на конче? И как ще го карате? Разбутан. Бутея. Няма качеш, само да я. Само дейка. Това е моята ограда. Бай! Това добре, че не писам. Губа, мамо, губа. Де, хайде слиза от оградата вече. Ще се на градина или не? Другата градина. Може да оставя за това. Слиза от оградата. Всеки ден ходи на градина. На градина се изписва.